Здравейте хора, аз съм Васил. Знам, че от дълго време не съм правил нови клипове, но това свърши до тук. Вече ще правя нови поредици. Само да ви кажа, че вече ще правя на всеки ден по едно бонус клипче във Фейсбук. Моята Фейсбук страница се казва Васил Васко Буйо Клийски. Абонирайте за мен, ако искате, мислете приятели във Фейсбука. Искам да събера много абонати. И след една седмица ще проверя Фейсбук страницата си, да видя кой ми е написал там нещо в страницата и ако аз го харесам, ще го поканя да снима с мен точно тук, в моята къща. Какво друго да ви кажа, приятели? Това. В тежко положение сме. Какво друго да ви кажа? Ще се чакаме от другия клип. Чао, маняци!